Какво ста, хора, аз съм Оралнити и днес ще продължим нашата Майнкрафт оцеляване. Както помните, миналия път успях да събера 6 диаманта. Мисля днес да продължим нашето миньорство и да се опитаме да намерим още диамант. Ще се огледам какво съм изпуснал. Оп. Имам само една факла. Всъщност ще се кача догоре, случайно да не умра. Оп, да. Прибих се. Както казах, ще се кача догоре. Аз докато намеря пътя. Ще остава айрона, диамантите. Си направя още факли с този кол. Така, нека вече да се качваме. Ще пропуснем всичко, което видим. Много наблизо съм слагал факлите. Тук. Някъде беше. Тук не съм. Мисля, че беше на тук. Да. Това беше водопад. Който не е станал добре. Оп, така. Да се изкачим догоре. Кравата жива е. Мисля, че ще докарам и още една. Гол. Сложа малко айрон се пече. Ще взема половината. Храна. Има. Добре. Това къде го бяхме? Да, това го бяхме видели там. В нашата рутина. Това ще ми трябва и това ще ми трябва. Това ще ми трябва. Добре. Оп. Нека си направим малко факли. Добре, това ще не стигне, че ще си направи втора клипка. Така, ще си направя няколко клипки. Две. Плюс тази третата. Може би ще си направя меч. Да се варда. Това не ми трябва. И добре.
взема и това и ще пренеса още една крава. Поне ще се опитам да пренеса. Крава. Как ще влезеш? Това ще иска ли да се сложи някъде? Какво бъгна сега? Къде е тъпата лодка? Все пак ясно. Къде е тъпата лодка, бе? Какво стана? Как ги гледам? Така. Ай сега, ти слез долу и ще си подаря едно цвет. Качвай се там. Качи се, бе. Ама айде влез. Той иска да влиза, лоша крава. Падни и влез долу. Така. Добра крава. Сега аз докато отида до къщата... Да, така ще е много разрешителя сме. Направил съм някакви подобия на къщи, които в Creative свят, които може да са добри. Ама само може. Аре долу, че се хвърли. Паднах на другата крава. Не! Не! Фук! Не! Върни се обратно! Връщи се! Връщи се там долу! Падай! Матка, няма мърдаш. Добре, това с кравите, добре. Ще направим една фермичка. Така и въднички. Ще направя... О, да, трябва ми кофа, за да взема вода. Ако нямам ли кофа някъде... Не. Ще взема 3... Колко е там беше това? Така ли се правиш? Аха. Ще направя 2 за по-бърза работа. Добре, по-ще разширя тук всичко. Не после, може би извън кадър. Няма опати си. Това е толкова суха земята, бе. Земята е много суха и не се получава. Ради се стол.
2 кофи за звукица. Так, тъмно. Значи това да ме е до къде стига? А, не тук. Сериозно нямам повече. Ай, тъмън сай дъждето ще ги навали. Къде е другата кофа? Ще сложа тук за допълнителна мощ. Ще ни трябва... Какво ще ни трябва? Това където там се садеше нещо, а много няма. Добре, няма да е лошо да осветим тук по мътни. Сложим по една факла. Така. Тук около фермичката да не ни тъпкат зомбите. Нека спи. Да. Я, скелет. Дай ми лук. А къде има друг скелет? Които се дава. Оп, стрички. Обърках копчетата. Някъде другаде мобове ли? Аз ще убия кравите. Трябва ми крави. По-скоро всеки от. Къде си бе? Амела! Това е 6 атаки, че това е 9, това... Ама това е по-бавно. Ела! Ела тук! Не е бил въобще. Не мога да се бия с крава, па си представете на PvP колко е слабо. Пълна една крава не мога да убия. Оби! Така. Добре, имаме 11 пръзолета.
И потегли. Ще взема малко си. Добре, нека тръгваме. Това тук се изпекло. Ще сложа другото. Нека да отидем да покупаем. Да, сега се почва фраскането на глава. Ще почисти. Добре, отиваме да експлорваме онова грамадното грамаданско големо нещо. Което ще го намеря след половин час. Къде ли беше аз как се филкам? Я тук не съм експлорнал. Как да кажа това? Какво? Още една лама. Ще покупая за диамант после. Супер! Мира! Мира! Иронче? Какво? Хочу? Чува се селено. Айрон, така. Да, мисля този епизод да не се получи толкова дълъг както миналия. Затова, може би, още малко ще пообикаме и ще спирам. Така, по поречието на река Дунав няма нищо. Вижте колко е буйна точно като... Айде бе. Спирема. Може да я взема из кофата, ама... Какво е тук? Да, всички ми факти. Бързо бе. Нищо не виждам. Не! Не! Ай, тъми! What? Бързо! Беги! Газ? What? Как? Това не беше добра идея да пускам лавата. Бързо.
скоро ще се върна, докато успея да намеря там, където умрях. Сетне успях да стигна до тук. Да, но поне емералдите са си тук. Са живи. Но за другите айтеми и за тях е малко тъжно, че ги загубих. Но какво да се прави? Така е като изгориш в лава. Тъпа лава. Добре, някъде докато идвах видях си емералд. И без това няма се такова го изкопая. Но иначе съм сигурен, че видях емералд. Това да е всичко за днес. Ако ви е харесало, дайте един лайк и се абонирайте за канала. Чао!